Здравейте, казвам се Венелина Петрова и съм видеокоординатор в Булинг. Днес с мен е доктор Гавриил Гавриилов, журналист и експерт по туризъм и социално предприемачество в фондация Булинг. И Гавриил ще ни разкаже за етикета за качество за проекта Данур, за плана за действие върху три дунавски общини, в които фондацията работи, и за проекта Багар. Здравей! Здравей! Аз мога съвсем накратко да очертая контекста на разговора. Фондация Булинг в последните две години много активно работи по проекти за НУП с трите общини в Дунавския район, Велико Родопи и Враца, като основната цел е да локализираме тяхното културно наследство и да създадем конкурентни туристически продукти, които да поканят много нови почитатели на Дунавския район и съответно те да посетят трите общини. Като част от дейностите по проекта, фондацията разработи различни инструменти. Някои от тях са изцяло наш принос, други от инструментите са принос на всички партньори в проекта. И сега в началото ще разкажа съвсем накратко за един ключов резултат от проекта Данур, а именно етикета за качество за услуги и продукти в туризма, който носи името Данур. Този етикет за качество включва обекти и инициативи от 6 дунавски държави: България, Румъния, Сърбия, Хърватска, Унгария и Словакия. Самия етикет за качество ни стартирахме процеса по неговото изграждане преди около една година, като в последните няколко месеца процесът беше много интензивен и в началото на един месец след две наши заседания на комитета по качество към етикета за качество, ние направихме номинации за около 300 обекта в 6 дунавски държави. Само за България номинациите са общо 59. В момента тече процес по събиране на писма за съгласие от всички номинирани и живот и здраве в началото на август месец. Всички, които са дали своето съгласие да бъдат да получат този сертификат за качество дано, ще бъдат внесени документи в Европейската комисия. Процесът там по легализиране и създаване на ефективен етикет в края на самия проект е около 6 месеца, така че аз се надявам в началото на следващата година първите носители на етикета за качество Данур да бъдат нови притежатели на тази марка. А защо е важно това, което правим? Първо, етикета за качество Данур създава едно усещане за общност между всички негови носители. Това също е много важна част от нашия проект, защото ние искаме да създадем обща дунавска културна общност, около която да се разработват различни тематични продукти, свързани не само с развитие на туризъм, но и с сплотяване на местните общности. Конкретно за България, тези 59 обекта включват най-разнообразни бизнеси и местни инициативи, като, да кажем, малки винарски изби, производители на местни храни, организатори на фестивали, свързани с реката, но също така и обекти, които работят директно с туристи. Много често тези туристи са от типа алтернативни туристи, хора, които търсят преживяванията, търсят различните емоции и адреналина. И на много места по край Дунав реката позволява именно това. Благодарение на природното и културното наследство, един гост на района да преживее изключително много разнообразни неща в рамките на много кратко време. Което е и основната идея на етикета Данур. По отношение на неговия ефект, аз се надявам до следващите две години и половина, когато се разрасне тази кампания и много туристи припознаят идеята на Данур, а те да бъдат сигурни, че когато попаднат на място, което притежава етикета за качество Данур, това място ще им предостави възможно най-високите стандарти на
туристическо предлагане и преживяване. Това според мен също е много важен ефект от нашата работа. Благодаря много за изчерпателния отговор. А сега би ли разказал малко по-подробно за плана за действие в общините, които спомена Никопол, Белене и Гулянци, какво представлява и с какво Булинг допринася за създаването на тези планове, по какъв начин те помагат на местното население? В самото начало на моята работа по проекта, преди около 14 месеца се включих активно. Към този момент все още трите общини много трудно разпознаваха ефектите от нашата работа и дългосрочния смисъл на всичко това, което правим. За тази цел ние предприехме редица действия и изследвания сред тях, сред местните общности, търсейки находките, културното наследство, въобще всички тези скрити бисери, които по-нататък могат да бъдат използвани за така нареченото валоризиране, за покачване на тяхното текущо състояние, с идеята да генерираме туристически интерес и интерес сред младите хора в местните общности да си останат по родните места и да работят със своите културни символи и да ги експлоатират в бъдещето. Разбира се, като ключов документ на всичко това, за което аз разказах, ние създадахме постепенно на базата на различни експертни оценки, така наречения план за действие, който включва няколко конкретни неща. Първото е текущото състояние на района, анализ на проблемите и анализ на възможностите. Също така анализирахме правната рамка, анализирахме така наречените ПИРО, плановете за интегрирано развитие на трите общини, които са едни стратегически документи, много често създавани просто защото трябва да бъдат създадени и понякога те не са въплатени с конкретни действия. Но ние стимулирахме процеса в общинските ръководства да мислят и на регионално ниво, да видят къде са допирните точки между техните интегрирани общински планове и да създадем един общ план, вече който да обхваща усилията на трите общини, така че по-нататък те координирано да създадат един общ туристически и културен продукт, един общ културен пейзаж, който да ги обособи като нещо наистина атрактивно, и с което те да привличат интереса на гости и туристи на района. Радвам се, че след последната ни среща, на която коментирахме предфиналния драфт на плана за действие, тази среща се проведе на 5 юли, трите общини имаха прекалено малко забележки, аз очаквах да бъдат по-критични. Обединихме се около общите ползи от цялото това усилие, което ние положихме в Булинг в рамките на последната година. И в момента вече мислим как да разработваме конкретните идеи, как чисто практически да подходим, така че много бързо да дефинираме този нов туристически район. Ние сме му дали работното заглавие Улпия Ескус Нове БГ, защото това е един маркетингов трик, който да свържи района с две понятия от Дунавския римски лимес и по този начин ние да приобщим към трите общини и водещата туристическа община в този район, община Свищов. Виждам, че тази екстравагантна идея се възприе сравнително добре и ние вече се опитваме да работим практически, за да я реализираме в близкото бъдеще. А може би за зрителите ще е интересно да научат лесно ли убедихте местната власт да се включи в този проект? Честно казано, много е трудно да се работи по такива проекти в малки общини. Още повече, че проектното мислене съществува в България вече повече от 20 години и за този период от време голяма част от местните хора са се разочаровали от различните проектни усилия. За мен най-трудното беше да спечеля тяхното доверие и да вдъхна живот в таблиците, защото обикновено проектите представляват едни големи таблици, в които всички ние се губим и се опитваме да се намерим и да намерим смисъл от това, което правим.
На мен това ми костваше изключително много разговори с най-различни хора, с хора от местната власт, с местни активисти, дори с хора на улицата. Разбира се, това беше важно да го направим, защото понякога експертите просто отиват на едно място, свършват си работата, взимат си парите и си тръгват. А ние искаме да останем, ние искаме да останем приятели с тези хора и заедно да развиваме района, в който работим в момента. И това, което мога да кажа като заключение, да, беше много трудно в началото, постепенно си спечелихме взаимно доверието. Надявам се скоро да станем и приятели с повечето от представителите на местните власти, на местните активисти, които се занимават с развитие на туризъм и култура в трите общини, но положителните сигнали вече са на лице и може би най-доброто от това, което ние в момента правим, е една идея, която хрумна в движение и която не е записана по никакъв начин в началото на проекта. Тоест, ние правим в момента едно предприемаческо усилие извън таблиците на проекта, с надеждата това да бъде един от скритите бисери на района и да бъде един блестящ резултат от нашите усилия по проекта Данур. Благодаря. А освен на етикета за качество и плана за действие, знам, че се захванахте и с друг много амбициозен, но интересен проект. Абагар, може ли да разкажете какво представлява и по какъв начин е важен за населението? И за цяла България, разбира се. Всъщност, проектът Багар е на един местен автор и това е първата печатна книга на български език, отпечатана през 1651 година в Рим от тогавашния никополски епископ Филип Станиславов, който е родом от Ореш. Дълги години е работил като основател на книжовната школа в село Трънчовица, това между другото е родното място на Григор Вачков. И в края на житейския си път намира покой в Никопол. Там е погребан. Всъщност Абагар, това представлява един свитък, един сбор от различни текстове, нещо като амулет за пътешественици. Абагарите са били много популярни през 17 век. Филип Станиславов създава първия подобен на кирилица на български език и радващо е, че все още паметта за неговите усилия се пази в местната общност. Изненадващото за мен беше, че освен в Никопол, хората от Белене и от Голянци също припознаха добре идеята и сякаш това се оформя като един обединяващ символ на района. Нещо, което ние търсихме и си чудихме какво ще бъде, за да ги обединим по естествен начин хората и да мислят в една посока. Оказа се, че най-вероятно темата Абагар е точно тази тема. И аз се радвам, че идеята ми хрумна съвсем спонтанно в средата на месец юни тази година, докато присъствах на туристическото изложение в Русе и там гледах представянето на учените от катедра телекомуникации в Русенския университет, които представяха своята работа в 3D визуализацията и добавената реалност на туристически артефакти. Тогава ми хрумна идеята да ги питам дали можем да дигитализираме Абагар и да го направим под формата на холограма, защото към момента от това издание, почти 350 години, даже много повече след неговото издаване, ние вече в България имаме само едно копие и то се пази в архива на Националната библиотека в София и общо в света вероятно са 17. Така че ние, искайки да експлоатираме образа на Абагар, няма как да го използваме в неговия автентичен вид в района на Никопол. Затова трябва да създадем някакво виртуално изображение. Радвам се, че колегите от Русенския университет с голямо удоволствие се съгласиха да съдействат за този проект. Аз след това се свързах и с Националната библиотека. Те също се съгласиха да ни предоставят оригинала с много високо качество изображение, за да може да създадем холограмата. След това откликнаха и някои ключови експерти, като да кажем професор Лилия Илиева, която е може би най-добрият познавач на Чипровската книжовна школа от този период, чийто представител е Филип Станиславов. Само да припомня, че
преди няколко години тя откри оригинала на първата българска история на Петър Богдан, другия представител на тази школа от тримата големи – Петър Богдан, Филип Станиславов и Петър Парчевич. И всичко това показва, че темата Елбагар има своето развитие в района. Аз се надявам с общи усилия ние да създадем един много добре работещ малък литературен музей, а защо не и цялостен маршрут, който да включва и родното село на Филип Станиславов, Ореш, което в момента се намира в община Свищов, близо до Белене, самото Белене, където се намира най-голямата католическа общност в Северна България, село Трънчовица, което е в съседната община Левски и много близо до Никопол, и разбира се, по един естествен начин да приобщим и нашите приятели от община Голянци, които пък определено имат афинитет към издателската дейност и създаването на краеведски текстове, и по този начин да оформим един малък литературен район за хора, които са ценители на високата култура и на българския дух. Благодаря. Идеите звучат много интересни и перспективни и пожелавам успех в реализирането им. Благодаря на доктор Гавриил Гавриилов за разговора и успех в начинанията на Булинг. Благодаря и аз.